Чували ли сте за крепостта Туида в град Сливен? Не знаех за това място преди Пепи да заговори за него. От малкото, което ми разказа тя, останах с впечатление, че трябва да отида там. Пепи е моя близка приятелка, която проявява интерес към всичко свързано с историята на България. Ето защо реших, че би била подходяща компания за това мое пътуване. Сливен е осмият по големина град в България. Пътят от София до Сливен се движи по магистрала Тракия и при спазването на всички ограничения отнема не повече от 3 часа. Ако изходната ви точка е Черноморието, пътят отново е по магистралата от Бургас и се изминава за по-малко от час. Трябва да ти кажа, че имам известни притеснения, когато ме вози жена и особено ако съм на предната седалка. По-важно е да не се притесняваш от това, което ти предстои, защото отиваме на място, където има заровани кости и разни други остатъци от жертвоприношения, както и инструменти за странни ритуали от средновековието. Страхувай се! Не знам защо останах впечатление, че отиваме на крепостта, той да не се ровиме в кости и предмети за ритуали, от които определено изпитвам някакъв респект. Така е в археологията. Разкопаваш и отдолу се появяват неочаквани неща. Ти си мислиш римски войници, конници и защита, а пък то се оказва гробница и някакви сечива от неолита. Ако имаш късмет, стигаш до неолита. Зависи колко пластове надолу има заровани в мястото, което разравяш. Явно не съм много добре подготвен. Ми не внимаваш. Казах ти, пътуваме през времето, така че няма начин да не стигаме през различни епохи. И през тия епохи е имало и не на улица приятни неща. Не внимаваш ти. За мен е достатъчно да знам, че пътуваме към Сливен. Достатъчно е да знам, че отиваме на крепостта Туида. Оттам нататък каквото сами покажи. Около 200 000 човека на година стигат до Сливен като туристи, което е жалко, защото градът е интересен. Сега като стигнам до крепостта, ще видиш, тя се намира в подножието на много интересни скални образования. Наричат се сините камъни, това поне си го чува от града на сините камъни. Да, обожавам Стара планина. Град Сливен и местността Хисарлъка за първи път попадат в границите на България през 705 година. Тогава, благодарение на своята блестяща външна политика, вторият български хан Тервел, 701-721 година, по мирен начин постига значителна териториална придобивка, а именно цялата област Загоре с всичките нейни исторически и природни блага. Тогава хан Тервел помага на сваленият византийски император Юстиан II Ринотмет, познат още в историята с прозвището си Носоотрязания, управлявал преди това империята в периода 681-695 година. Да си върне отново властта. Осъзнал ли е всъщност какво е придобил младият хан? Макар за първи път да попадат в българските граници, тези територии били населявани и обработвани хилядолетия преди българската намеса. Това е крепостта Туида, така е? Да. Това е крепостта Туида, 42 декара в ширина и дълбочина. А защо се казва така, знаеш? Ами защо се е кръстили така, не мога да ти кажа. Откъде знаят, знам, това е един от първите надписи, който е открит, е именно Туида. Всъщност съществува в историческите находки като Суида или Цуида, но по-късно разбират, че това не са различни места, а просто е въпрос на транскрипция. Така или иначе, към днешна дата е прието наименованието Туида. Много е красиво местността, виж как има всякъде покрито. Ами не е случайно. 6000 години преди Христа са се населили първите хора тук. Втори век преди новата ера идват и племената, слушай внимателно, асти, кабилети и салети. Ако знаеш още нещо, би било интересно да разбера всичко за това място. Нито археолог. Знам някакви посредствени неща. Прочела съм ги от тук там. По-добре да намерим някой, който да ни разкаже истинската история вместо моите измислени племена и години, които сигурно наполовина не са верни. Ми да ги намерим. Силви, слънце. Старите хора са се кланели на слънцето и са му благодарели за светлината и топлината. Не като нас. Или е някаква технология настроена. Ето виж колко си прагматичен. Да. Хорусан. По специална технология. Хайде. А жената, с която ще видим сега, първи екип, който открило. Да, ще бъде интересно. Сега поне внимавай. Здравейте. Здравейте. Пепи съм аз.
Това е Силвестър. Ние идваме, за да ни разкажете как открихте крепостта и какви бяха първите ви впечатления. Значи от 1982 година започнахме системни разкопи, които продължиха 10 години. През 4 век, когато ослабва Римската империя и започват варварските нашествия, така наречения период на великото преселение на народите, населението от античното селище, което било тогава неукрепено, се изкачва на близкия хълм, Сърлъка, на този хълм, и се укрепява, построява тази крепост. Този процес се наблюдава на много места в страната. Един пример също е Пауталия. Античното селище е било ниското, горе на хълма е било храма, както и Сърлъка се казва хълма, и после се изкачва населението през 4 век горе и се укрепява. Средата на 5 век крепостта е нападната и разрушена от хуните. Затова свидетелстват намерените монети. Последните монети са от император Теодосий II, който до 450 година. После секват монетите и отново се появяват в началото на 6 век, което ни дава основание, нали, да смятаме, че крепостта се възстановява в началото на 6 век при император Анастасий I. Колко хора са живели? Имало е казарми, имало е помещения. Вътрешността не е проучена. Проучена участи една административна сграда в центъра и тя само три помещения са проучени от нея. Участи един хореум, това е склад за зърно, край Южната крепостна стена. И тия помещения те не допроучени, защото целта, която си поставихме при започване на археологическите разкопки, това беше установяване, проучване на крепостната система. И по този начин ни проучихме крепостните стени, кулите, портите, потерните, всичко, което е до крепостната стена. Вътрешността не попах, с изключение на, и на този комплекс, ранохристиянски. Интересното е тук, че от това време е намерен, и то там до хореума, печат на княз Борис Михаил. Това е деветият печат по намиране в България и най-добре запазен. От едната това е уловен печат, от едната страна е изобразена Богородица, от другата Христос и с надпис от едната на Богородица, другата Господи, помагай на Михаил, архонт на България. Този печат показва, че управителя на това селище или пък на църквата, който е главния, е водил кореспондент с двора в Преслав. В най-ранните епархийски списъци, така нареченият Епифаниев списък, е споменат епископски център Цуида. През този период се забелязва икономическо оживление, изразяващо се в оживена монетна циркулация, многобройни находки на занаятчийски предмети и лукса. Последните открити монети от римския период на управление са от 598-599 година, докогато е съществувала и самата крепост. В края на 6 век и началото на 7 век крепостта е била опоражена в хода на аварославянските нашествия на Балканския полуостров. В края на 8 век и началото на 9 век хълмът отново е заселен. Новите обитатели не се съобразяват с старите застроявания на крепостта. Жилищата им се врязват в неразчистените насипи, образувани при разрушенията на крепостните стени. Цели сгради и съоръжения във вътрешността на крепостта остават под дебел слой от разрушения. Искаш да кажеш, че разкопките продължават, това не е завършен вариант, така ли? Ами, не знам, не мога да ти кажа, обаче се надявам заместник кмета на Сливен Румен Стоилов да ни разкаже. Здравейте, аз съм Здравейте. Пепи, това е Силвестър. Приятно ме. Искам да ви питам, това е завършен вариант или първо предстоят разкопки? Това е завършен етап към този момент. Целта на настоящия проект беше да възстановим и реставрираме разкопките, които бяха разкрити през 80-те години на 20 век. И съответно всичко, което беше разкрито, да бъде запазено за поколенията. От тук нататък тепърва имаме да очакваме нови тайни, които се намират във вътрешността на крепостта и които само може да гадаем какви са. За мен това е най-голямото очарование на този обект, че всъщност ние образно сме създали към настоящия момент рамката, т.е. крепостните стени, които виждате, които са реставрирани и експонирани. Всъщност същината, храмовете, които очакваме да намерим вътре, стопанските постройки, административните сгради се намерят във вътрешността и на практика в момента са под краката. Разбрахме, че тези кули
са били доста високи, дали имате идея да ги възстановите в реалния им размер или поне една от тях? Особеното е, че когато са разкрити през 80-те години, височината на зидовете е била между 2 и 3 метра. Когато ние ги заварихме преди около година при стартирането на проекта, вече височината им беше не повече от 25-30 см. Всичко беше разрушено с времето, вследствие на метеорологичните условия. За съжаление, правилата в България са такива, че обикновено зидовете се възстановяват и височината на кулите съответно се възстановява до нивата, при които е намерена при първоначалните разкопки. Дали сте ли да поддържате оригиналния вариант на строене или... Не само се стремим, а всъщност целият процес на реставриране и градеж се извършва под стриктния контрол на както на историци, така и на археолози. Хоросана, който се използва е с специална формула и специална рецепта. Слоя, който се запечатва върху камъните, също е изпълнен по специално предписание. Начинът на градеж, т.е. майсторите задари, които редят камъните, също спазват определени правила, така че да постигнем максимална автентичност. А допълнително ли донесохте камъни или тези камъни са тези, които са изровани тук? Категорично нито един камък не е донесен отвън. Всичко, което виждате в момента, са всъщност събраните камъни от терена, които бяха намерени тук. Благодарим ви! Ние ще отидем да доразгледаме това, което сте открили. Благодаря за мен. Силви, беше ли ти интересно? Да, още ми е интересно. Добре, ние с теб ще продължим още малко, докато не разберем всички тайни. И най-важното как е спряла да съществува крепостта, която се е случила в един момент. Между другото, ако няма кой да ти разкрие тайните на това място, всичко това изглежда като една туристическа атракция. Силви, знаеш какво е атракция? Номер, не е парк. Именно да е номер. Знаеш какви номера знам? Силви, откъде ги взе тия неща? Дръж ми шлема! Къде отиваш? Отивам на повара! Животът в крепостта е продължил и след като България пада под византийско владичество. Мащабните археологически разкопки в местността Хисарлъка започват през 1982 година. След известно прекъсване през 2004 година археологическите разкопки на крепостта се подновяват за окончателно проучване и консервация на архитектурно-археологическите паметници в този район. На 22 юли 2014 година е поставено началото на този проект. Пътуване през времето, във времето, из времето. Интегриран проект за развитие на природни, културни и исторически атракции и туристическа инфраструктура в Сливен, който се ръководи от инженер Румен Стоилов. Към настоящия момент крепостта е отворена за посещения, но открити остават само крепостните стени. Обектите вътре в нея са консервирани и очакват последващи разкопки. Господин Сираков, имало ли е траки? Били ли са траките тук? През последните години в района на Сливен се извършиха мащабни археологически проучвания на тракийски надгробни могили. Резултатите бяха впечатляващи. От тези могили излязоха изключително интересни и безценни експонати, които са шедьоври на тракийската туревтика. Това са втората златна маска, открита в България, сребърни ритони, златни фияли, златни наградници, които се намират в залите на Регионален исторически музей и може да бъдат посетени, да бъдат видени. Траките са считали, че могилата е олицетворение на свещената планина. Те са сакрализирали планината, защото са считали, че при планината става връзката между световете, вертикалната връзка, т.е. по-бързо става и комуникацията с боговете. И не случайно те сакрализират всички скали, планини и хълмове и там изграждат своите светилища. През последните няколко години това нещо го установихме с теренни наблюдения, като установихме няколко такива много интересни светилища, като едното светилище при село Гушник. Имаме изградена една халка, която е с посока изток-запад и най-вероятно там е било обсерватория, астрономическа обсерватория. Втора такава халка, това е скалния феномен халката, който се намира в рамките на парк Сини камъни.
За мен е много ценен печатът на княз Борис Михаил, който е открит от колегите Ирина Щерева и Мери Радева, защото той ни дава информация, че крепостта е играла изключително важна роля по времето на първата българска държава. Защото с този печат най-вероятно княз Борис е кореспондирал с така високопоставен сановник, който е резидирал тук в крепостта и се е скрепявал своята кореспонденция точно с такъв печат. Все пак не трябва да пропуснем това, че в България са открити само 8 такива печата и един от тях е тук открит на крепостта. Другото искам ти кажа, че идеята да дойдем до тук беше абсолютно великолепна. Никога не е лошо да не правиш едно пътуване през времето, във времето, с времето, всякакви времена, крепостни стени, камъни, кости и всичко останало. Проектът се финансира съвместно от държавен бюджет, Община Сливен и Европейския фонд за регионално развитие.